България ще продължи да дарява оръжие на Украйна, като един от вариантите, който се разглежда в момента, е като част от комплекта да се дадат и дефектни ракети от резервите на българската армия. Това обяви в кулоарите на Народното събрание депутатът от ППДБ и член на Комисията по отбрана Ивайло Мирчев. Въобще не е ставало дума да даряваме комплекс С-300 и няма да даряваме комплекс С-300, защото те са изключително важни за сигурността на страната. Когато има дефектни ракети, които не могат да бъдат използвани от българската армия, те обикновено биват използвани за части. Ние за части за други ракети. Нали, ракетата не се представяте като един цилиндър с нещо, което излиза отзад. По същия начин, когато имате, например, МиГ-29, България има достатъчно МиГ-29, които никога няма да полетят. Има такива, които летят, има и такива. Не, дам ви пример. И тогава части от такива, които не летят и никога няма да полетят, могат да бъдат използвани за такива, които летят. И никой не ви казва от действащите в момента ракетни комплекси, ние да изпращаме нещо, което може да послужи на България. Председателят на Комисията по отбрана в парламента Христо Гаджев уточни, че тепърва предстои изслушване на министъра на отбраната по въпроса. Това може би е един от вариантите, но трябва да видим първо какво ще ни бъде представено от Министерството на отбраната. Списъците, които Украйна са предоставили, са горе-долу едни и същи от началото на войната насам. Така че те са едни и същи неща, които горе-долу искат. Те искат всичко, което може да им помогне. По въпроса за намерението край Ямбол да бъдат построени сгради и съоръжения за многонационалната бойна група на НАТО, Ивайло Мирчев уточни, че информацията за проекта все още е на етап предварителна информация.